Безколовия домат за сега е много добре. Ето го. Вътре е пълно с домати. И продължава да ражда. Ето какво се получава тук. Големи китки с много домати. Ето и тук. Пак, както коловия домат, имам няколко сорта. Ето какви хубави китки, като гроздове. Тук имаме друг сорт, който е розов. Да ги видим къде са скрили. Ето ги. Този е по-едър. Да видим. Ето го. Охо! Той се оказа доста едър, този безколов. То ще кажеш, че е колов домат това. Това е руски сорт, за който експериментирам тази година и се оказа много добър. Той самия храст е по-голям. Да, ето ги. Какви хубави големи зверчета стават. Вътре има един почнал да зачервенява. Добре. Супер. Този тук е консервен. Сан Марциано сорта. Продълговат. Подобен на ромата. Но е по-хубав от ромата. Ето го. Масово започва да прави доматки. Така че от безколовия домат съм доволен. Определено. Дай Боже всичко да е наред, да нямаме проблеми с гадни вредители.